Ако това видео е стигнало до теб, изобщо не е случайно. Може би имаш нужда някой да ти го каже. Това, което аз сега ще ти кажа. Ти си точно там, където трябва да бъдеш. Нищо не е объркано, ако се чувстваш по някакъв начин сам, изгубен или щупен. Това е абсолютно нормално. Но не си сам. Нито пък си изгубен. Ти си човек и в теб има огромна доза светлина. Нормално е да се чувстваш на моменти по-минорно. Нормално е да имаш и моменти, в които наистина се чувстваш зле. Но точно сега е момента да спреш, да поемеш дъх и да си припомниш, че в теб има огромно количество светлина. Ти си част от огромно количество светлина. Ти си частица светлина. И тази светлина чака да изгрее. Направи нещо, което по някакъв начин пали светлината в теб. Направи нещо минимално, една малка стъпка. Помогни на някой, благодари на някой. Просто си кажи една благодарност. Аз лично молитвите ми са през благодарност. Моля се, но не се моля през нямането и през липсата, а винаги започвам с благодарност с това, което имам. И благодарност за това, което имам. Вярвам, че в теб има огромно количество светлина, която чака да бъде запалена или да я пробудиш и да дадеш шанс. И знам, че си там, където трябва да бъдеш. И аз съм там, където трябва да бъда. И всичко това е съвсем добре, на място и не сме сами. Не сме.